С новата организация на движение се създават предпоставки за инциденти, смятат хората, тъй като много шофьори не знаят, че улица Сгориград вече е двупосочна и продължават да извършват ляв завой, както винаги до сега. Хората разбират, че забраната е от съображение за безопасност по 4-лентовото платно, но не могат да се обяснят защо трябва да е за сметка на тези, които живеят по улица Сгориград. Хората, които идват от булеварът Христо Ботев, а тук живеят много хора в тази част на града, не могат да направят маневрата. Не съм се качал горе да проверя. Но и там е сложно, дори да е нормално движението. Ами, не знам как ще го решат, но това е абсолютна предпоставка. Улицата е с висока проходимост, а тук тези, които са проектирали, не живеят. Тук това е ясно. Силният трафик е в тази част на Здравец. Тук вечер по улица Сгориград. Движението е много интензивно, с много висока скорост, още повече. Ние по Сгориград сега няма къде. Значи, от пазара, ето, няма знака, не може наляво да се зави. Какво правим? Откъде ще минаваме? Не, просто не е помислено. Според хората трябва да се намери начин да могат да се движат с автомобилите си по Сгориград, пресичайки улица Шипка. Аз съм водач и наблюдавам как е проектиран сега новия път. Тук е абсолютна грешка, но и се чудя как може да бъде коригирана. В крайна сметка, те го изпълниха, платната са големи, но трафика е много силен и... Но в такива случаи обикновено започват да ни обвиняват, че сме хейтери. Трябва да ходя горе до чародейките, там да направя обратния завой, да се връщам. Защо? Като тук може да се направи, нали, те знаци да отпаднат двата дет са поставени, али то са кое да се стои, но али ще мина горе по Сгориград и ще се спусне, тук ще мина направо. Ама тук да минаваме през... А пък живеем в този първия блок в Странища. Откъде трябва да минат, за трябва да заобикалят. Трябва да обикалям сигурно 2 км, за да се прибира. Ако организацията на движение в района остане по този начин, шофьорите ще бъдат принудени да търсят обходни маршрути.